Фолклорът. Има ли го или го няма в нашите дни? Ако искате повече да научите за седянката, останете на телевизията ГРТ в предаването Български прозорец. Заедно с мен, Анна Замфирова, ще преоткрием още един български обичай. Според българския тълковен речник, седянка означава някогашна вечерна младежка забава, където момите работят женската работа и пеят, а момците ги различават с приказки. Името иде от глагола седе, но в основата на седянката е трудит. Трудолюбието е много ценно качество. Затова тук присъстват и възрастни жени, които предават своето майсторство на по-младите и искат да подберат работни снахи за синовете си. Задължително първата седянкарската песен е обредна, която разказва за началото или сбирането на седянката. Седянката е традиционен ритуал, който обединява цели махали и села. Кой какво иска да си вземе? Заповядай! Айде! Благодаря. Кумшите, давай ни малко за раздремушка. Да. Заповядайте. Да е жив и здрава, тая ще ги изпокала да си вземе. и тая ще ги взима. Да, сте живи и здрави, пак да ми дойдете. Много ви харесвам. Якакви сте ми хубави. Мерси, жива и здрава да бъдеш. Утре вечер пазелник да ни омесиш. Че омесим, не знаех. И утре вечер у мен елате, че ви направим баница. Добре, това ще стане. Или качамак, че ви забръкам. Може. А попарник можеш ли да бръкаш? Мама бръкаше попарника. Я попарнико го по-обичам от качамак. Като дойдем у вас, направи го. Че го направи. И баница ще омесим. Сега, ако бехте по-млади, па да ви дойдех ергените, па да угасеха лампите. Па ние сме си по-млади, щом сме дошли на седенка, ама ергенята ни нема още. Они по-късно трябва да изпоеме по-силно. Пейте на високи, че ви чудат да дойдат, иначе няма да дойдат. Я да изкарам една песен. Изкараме тега. Тега ни чуят да дойдат и ергените, бе. Много сме се събирали. Например, тази вечер сме в нас. Обаче майка ми не даваше да си ходят момичета вкъщи. Нали, на времето беше такъв реда. Момичетата остават и идват. Нали, момчетата идват, смех, майтап, приказки, игри имаше такива. Играехме цар царува ли беше? Цар царува. Има много още други такива игри. Играех, веселиме се и накрая майка ми казва, кои са по-близко, изпратиме ги, отиват си. По-близо до нашата къща, а другите остават да спят в нас. Другата вечер, като отиваме па на друго место и така. Но почти повече са си ходили. Тия къде майките им не им дават на дъщерите, нали? Много да излизат по тъмното, повече са спали, къде отидат на седянка. Попрелка, седянка, тлака, в зависимост за какво се прави, нали? Дали чаис ще се прави, дали някаква обикновена работа. Хората са имали много работа едно време.
И за да минава по-леко тая работа, тя трябва да бъде превърната по някакъв начин да мине през призмата на изкуството, на песента, да бъде пречистена, да бъде по някакъв начин превърната в изкуство. И затова едно време песента е била така с работата. Защото това е неделимо, фолклор. Как така? Тясно свързани. В днешно време няма как да го запазим този фолклор, защото бита ни не е същия. Ето най-малкото няма ги седенките. Къде ще ги пеем седенкярските песни? Остава само да се научат, да се запомнят и евентуално да бъдат изпълнявани на сцена. Хората се събират на седянката, където се редуват песен, танци, приказки и гатанки. Много ни радва факта, че народните традиции, донесени на молдовската земя преди 2 века от нашите предци, до сега са живи и се възраждат. Свидетелството на това е ансамбъла Седянка в село Кирсово. Преди 13 години работниците на детската градина на номер 1 организират формацията, въвличат в нея и други желаещи. А от последни 3 години седалището на ансамбла става в новооткрития селски музей. Клуб «Седянка» насчитывает где-то 40-45 женички, разен возраст, има более преклонный возраст. Цел на тос наших клуб да збира и да передава дальше из поколения в поколение традиции на Белгороде и на Гагаузите. Збирами песни разные праздничные, таквіз сидянки, другі таквіз праздничні різні постановки і со стараємо да ги притворяваме в жизнь. Откъде вие намирате песни, които включвате в репертуара на Седянка? Тези песни ние ги съхранихме от нашите бабушки, дедушки, от нашите родители. Много имаме народни такви фольклорни
игры, сцены, где-то вот наши поколения, наши предки, где-то они показываем ги, показываем на нашу молодежь, да не се забравят наши традиции. И те песни, наши бабушки ги пега, ги обновляваме тук, да не се забравят. Когато да създаваме костюмите, ние споменавахме, старшото поколение споменаваха как се облачаха нашите баби, как се облачаха нашите майки. Гледахме фотографиите, как там изображено синктото. И вот вместе синките на едно и съставили нашите костюми. Тресехме от сандеците, от гардеробите, дето кото вече ги свърляно, дето вече мухлясало може да бъде. И комбинирахме все от синктото и правихме костюми. Но ши, конечно, ние сами шихме, ши партнихаме, но идеята синктото ние, сами подавахме, как да бъде. Този костюм е типичен за кирсовчани или за някакъв, откъде, за каква местност е типичен костюм? Да, за българите, да. За българите, на гагаузски. Гагаузски. Въобще типично за нашата Кирсова. За Кирсова, защото ние две народности тук, гагаузи и българи. На нашите костюми българи, ние си българки. На гагаузски. На Стефанка гагаузка. Тя тоже от първих истоков пее в седянката. Фолклорен колектив «Седянка» беше създаден в 2008 година в село Кирсово. Музикалният ръководител Николай Браснебрада. Събрали са
Знаеш, че видиш ли, ага го крипкам, галиш ли? Галем, галем, а как да не галем, колко но можеш, крипкай го. Галем, галем, а как да не галем, колко но можеш, крипкай го. Да не галем, колко но може, стегай го. Галем, галем, а как да не галем, колко но може, стегай го. Фустанчек, аз видиш ли, ага го ройкам, галиш ли? Галем, галем, а как да не галем, колко но можеш, ройкай го. Галем, галем, а как да не галем, колко но можеш, ройкай го. Кундри, видиш ли, ага ги тропкам, галиш ли? Галем, галем, а как да не галем, колко но можеш, тропкай ги. Галем, галем, а как да не галем, колко но можеш, тропкай ги. За да научите повече за българските традиции, оставайте се на телевизията ГРТ в предаването «Български прозорец». Заедно с мен, Анна Замфирова, ще се запознаем с живота на българският народ.